Добро утро! Денят започва с култура от Велико Търново. И тук времето е променливо, валя цяла нощ, а сега се кани да пробие слънцето тук при нас. Представяме ви културните събития, които подкрепят кандидатурата на града за Европейска столица на културата. Днес ще се включим пряко от местността Ксилифор. Ще се включим пряко и от хлебната къща на Самоводската чаршия. Ще си говорим с заместник-кмета по култура, туризъм и социални дейности Ганчо Карабаджаков. Сега обаче ще си говорим с едни млади архитекти. Тук се провежда тазгодишното издание на Европейска асамблея на студентите по архитектура. Тук са организаторите Димитър Рахов, Добрин Петков и Николай Митов. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Какво означава български град, и то Велико Търново, да е домакин на тази среща? Над 500 млади архитекти са тук в момента. Както нямам зрителите дали знаят, но това Европейската асамблея на студентите по архитектура е едно от най-мащабните и влиятелни събития. Разкажете за него, да. И България за пръв път е домакин, и то Велико Търново. Считаме, че Велико Търново е доста подходящо място, имайки предвид градостройството, позицията на града и самото му развитие и данните, които той дава. Как започва това събитие по света в Ливърпул през 1981 и какво правят студентите в различни градове по света? През 1981 година се заражда асамблеята в Ливърпул като реакция на тамошни студенти срещу недостатъчно адекватното образование на самите университети, като опит за създаване на една платформа за по-алтернативно образование, където студенти всъщност сами се обучават, така да се каже, просто споделяйки опит на интернационално ниво. И от тогава асамблеята се провежда всяко лято в различна държава. Гостувайки на отделни градове, как студентите повлияват? Изобщо повлияват ли по някакъв начин на града, в който се провежда асамблеята? Винаги влиянието на 500 човека, които са се събрали с една обща идея, е голямо. Взаимовръзката между града и тях винаги е основополагаща за такова събитие. Всички проекти, които се реализират по време на събитието, са насочени към съответния град, съответната тема, която винаги е обвързана с мястото, на което се случва събитието. Тоест, асамблеята винаги се случва с една обща тема, която я загражда като събитие, и тя е нещо, което обвързва цялото събитие и гражданите. Симбиоза е темата тук в Велико Търново. Защо избрахте тази тема? Всъщност, доста дълго време се чудихме каква точно тема да определим за България, какви са проблемите, които ни тревожат в днешно време, архитектурните проблеми и не само социални и културни. След, може би, едногодишно такава колаборация между нас, избрахме точно симбиоза да бъде нещо, което най-много ни интересува и тревожи и искаме да бъде засегнато по някакъв начин и развито като тема. Съответно, целта на темата е и идеята, която се крие зад нея, е да намерим и да потърсим взаимовръзката между архитектурата и останалите сфери, които касаят архитектурата, а те, както знаем, всички архитекти са всички останали сфери. Добре, говорейки за Велико Търново, симбиозата между какво? Кои са преимуществата на града? И вие казахте и проблеми във всеки град, в който се провежда тази асамблея, засяга и проблемите на съответния град. В Търново може веднага да разграничим поне 3 симбиози, които са и част от темата ни. Едната е между архитектурата и природа, която е виждаме в момента, вярвам и нашите зрители. Другата много интересна симбиоза е на историческите слоеве. Тоест, още от Царевец, като започнем, от Ясенова махала, където са най-античните останки и строежи са се състояли. Оттам града се развива линейно, да, и всеки следващ слой се развива на съседно място, а не върху предишния, така че да се скриват.
и всъщност последни, нали, новия град, съответно, най-далеч от това. И тази с една такава разходка по главната улица, така да се каже, нали, човек просто минава през вековете, може да види всичките тези епохи, как съществуват заедно. И нашата, съответно, цел е да видим как може да се намесим в една такава комплексна историческа среда с максимално уважение към нея и максимално представяйки нашите съвременни темпераменти. И как се осъществява тази намеса? Ами ние организирахме един международен конкурс. Реално събитието, за да се случи, организацията започна около 2 години предварително. Този януари изтичаше срока за кандидатстване с проекти. Тоест, за да се случи събитието, трябва да бъдат избрани около между 30 и 40 проекта. Тази година ударихме тавана с около 40 проекта, които ще се състоят. Като те бяха избрани на базата с една онлайн платформа, която разработихме на нашия уебсайт. Там се кандидатстваше. По време на кандидатстването то се случваше, да се каже, наживо. Всеки един човек, който влезеше на уебсайта ни, можеше да остави коментар, да предложи как тези работилници може да се свържат една с друга в симбиоза. И имахме над 120 предложения за работилници, които накрая трябваше да лимитираме до 40. Съответно се съобразихме с тези, да се нарече, симбиози, които вече се случваха предварително по време на конкурса. И заедно с едно доста голямо жури избрахме 40 работилници, които да се случат тук в Велико Търново. На какъв принцип избрахте проектите, които да останат 40 проекта? Ами, проектите избрахме така, че максимално много да засегнем темата с разнообразни проекти, работилници, които да се случат. Някои от тях са конструктивни, други са теоретични, трети са чисто експериментални, свързани с високите технологии. Има и работилници, които се връщат към старото строителство с естествени материали. Тоест на едно и също място в този град в момента работят хора, които строят с електроника, и хора, които строят с кал и кирпич. Добре, какво ще остане тук след вашето идване, след тази годишното издание на Европейската асамблея на студентите по архитектура? Ще оставите ли следи из Велико Търново? Много сме щастливи, че за сега нещата вървят доста добре и всъщност мисля, че ще останат 2-3 локации доста добре така разработени, тъй като целяхме в подбора на проектите симбиоза да се случи и на микрониво, т.е. да направим така, че няколко работилници да се случат на едно и също място, така че мястото да се разработи доста по-всеобхватно. Съответно, едното място е покрай реката, където е бил бившия плаж на великотърновчани преди индустриализацията. Там в момента се заформя една плажна платформа, поредица от платформи на различни нива ще образуват, така да се каже, приятно място за плажуване, плюс една къщичка за екипировка, склад за екипировка на воден спорт. Тоест, жителите на Велико Търново ще се върнат към реката, да? Да. И какво? Освен това, там ще има и един друг проект, който ще маркира, така да се каже, входа към тази зона. Други локации са около галерията, където се намираме в момента. В града има поредица от места, които ще са разработени в малък и по-голям мащаб, които се надяваме да бъдат забелязани от търновчани и да останат за бъдеще. Добре, след малко продължаваме разговора. Зорница Илиева се срещна с още участници, които пристигнаха тук в Велико Търново. Както вече споменахме, те са над 500 студенти. Нека да видим. Велико Търново е уникален архитектурен шедьовър. Истинско вдъхновение за младите архитекти. Те творят в 40 архитектурни работилници и така в дните на асамблеята в града ще се появят къщичка за лодки, беседки по брега на Янтра, светлини инсталации, туристически пътеводител, арт-сцена. Различни нишки, подобни на въжета, ние ще направим интересна конструкция, която ще поставим до къщичката за лодки. Интересно е за мен, както и за всички участници тук, защото ние сме архитекти. Трябва да правим нещо. Имам прекалено много идеи, които искам да реализирам.
Работата е трудна, а и времето е доста горещо, но нашия екип работи много усърдно. Надяваме се крайният резултат да се хареса на хората, защото ние наистина се стараем. Това са нашите идеи и с тях искаме да зарадваме колкото може повече хора. Изработваме част от платформата, която ще представлява нещо като сцена за различни изяви по крайбрежната ивица. Правя го, защото харесвам архитектурата и това, че можеш да създаваш. В много страни ЕАСА реализира проекти. Надявам се и тук да допринесем с нещо ново и оригинално. Освен студенти от Европа, в асамблеята участват и техни колеги от Панама, Коста Рика, Малта. Една от най-прекрасните провокации за тяхното въображение се оказа малката уличка тунел в старата част на града. Възнамеряваме да продължим тази пътека. Опитваме се да разчистим терена и да излеем няколко бетонови платформи, за да може да се използва и в пълния си потенциал това място. Мястото, което се намираме, има много силен заряд. Надяваме се, че всеки, особено след като поработим малко тук, че всеки ще го усети. Ще усети това щастие. Защото тук има от всичко по много и някакси хармонично се развиват нещата. Вероятно тези млади вдъхновени студенти ще имат честта да променят архитектурната визия на европейските градове през следващия четвърт век. А как ще променят старата българска столица, ще видим в началото на август. Сега ще попитам младите архитекти тук в нашето импровизирано студио. Как трябва според вас да се подхожда към един град с толкова много голямо културно-историческо наследство? Трябва ли как да се съчетава съвременната архитектура с това, което е останало от миналото? Това е въпрос, който всеки един бъдещ архитект си задава и касае всички от нас. Не само архитекти, но и самите граждани, ползватели, туристи и така нататък. Красотата на архитектурната мисъл по някакъв начин тя е много субективна, но въпреки всичко всеки един архитект се цели да направи така, че да се постави на място на абсолютно всеки един ползвател, който ще бъде на това място. Било то служител, било то турист, било то просто наблюдател от някъде. Така че целта всъщност е самите студенти да развият своето мислене по такъв начин, че да създават по-интересни места и по-адекватни на ситуацията. Да. Стана дума и в репортажа с вашите колеги, че вие ще променяте европейските градове в следващите години, десетилетия. Каква е вашата позиция? Това е проблем навсякъде. Как да се подхожда към съчетаването между минало и настояще, като архитектура? Това си е нещо, което е залегнало още в образованието на един архитект. Реално, както в университета, така и извън него, с такива събития като това, се възпитава това чувство за уважение към средата, в която работиш. Съответно, бихме казали, че тук проектите са се съобразили с обстановката, която се развиват. Някои от тях, които може би са по-наперени, да кажем, и така по-изпъкващи, доста от тях са временни неща, които такава е целта им, да бъдат забелязани, да привлекат внимание за времето, в което съществуват и след това да не оставят следи след тях, които да провалят нещо. Добре. Това е, трудна задача, тъй като за да можеш да се намесиш адекватно в една сложна историческа среда, ти трябва да си я проучил много добре и да познаваш всъщност какво се е случило тук и какво означават тези исторически данни, които съществуват на мястото. За да сме сигурни в това, ние още когато организирахме конкурса за работилници, издадахме една книжка като задание за конкурса, която съдържаше доста изчерпателна информация за историята на града и въобще българския нрав и култура. И смятаме, че се справиха доста добре кандидатите. Добре, ако можем да обобщим все пак толкова работа, за да може Велико Търново да стане домакин на тази годишното издание на Европейската асамблея на студентите по архитектура. Какво ще остане тук след като си заминат?
Това, което аз си мисля, че най-ново ще се забележи, се надявам така да се случи, е да променим мисленето на гражданите на Търново и да променим тяхната позиция относно културните събития. Тоест, в момента, в който те виждат, че нещо се случва, да искат, да желаят бъдещи такива събития, които да украсяват нашия живот и ежедневие в бъдеще. И да с пряки участници в тези събития, а не просто публика. Добре. Предполагам, че всеки от жителите на Велико Търново ще откликне на културните събития, на които е поканен, и на архитектурните събития, които продължават до 3 август. Много ви благодаря. Сега ще се включим пряко от местността Ксилифор, за да видим какви са събитията там. Там се намира Зорница Илиева. Добро утро от местността Ксилифор, където не очаквате да видите в тази зелена гора, в тази прекрасна местност, любима на всички жители на Велико Търново, да видите библиотека с книги. Тя обаче е арт-инсталация, тук не може да разгърнете книжките, обаче може да си донесете собствена книга, да седнете. Тук сцената е въртяща, защото освен, че провокира хората да четат, може би книги, не знам, авторите са тук при мен, могат да се случват и други културни събития, те вече са се случвали, а тази арт-инсталация, вижте колко е приятна, колко е прекрасна, каква хубава провокация е тя, се е случила, защото е в поредицата от десетките събития, които подкрепят кандидатурата на Велико Търново за Европейска столица на културата, а нейните автори, инициатори на тази идея и тези, които са реализирали, са тук при мен. Добро утро, казвам на секретаря на туристическо дружество Трапезица, господин Георги Димитров. Кажете как ви хрумна туристическо дружество, арт-инсталация, подкрепа на кандидатура? Аз съм изключително щастлив, че усилията, които туристическо дружество Трапезица полага в последните повече от 50 години за превръщането на Ксилифор в една местност за туризъм, релаксация, спорт, се превръща в последните години и в едно място на така културна така среда, благодарение на усилията, които съвместно с младите творци от катедра скулптура на Великотърновския университет Свети Кирил и Методий създаваме тук. Аз много се радвам, че в тези 4 години те създадоха мащабни творби. Това е Добрия змей, първата творба, която създадоха, Златната ябълка до него, като продължение на идеята, Къщата на Баба Яга с интересната гондола люлка в нея и тази прекрасна инсталация, която пък провокира и в нас, надявам се и в много хора, едно продължение, и ние, туристическо дружество Трапезица, в септември месец ще открием една истинска библиотека на открито, където гостите на тази прекрасна местност ще могат да се възползват от нея. Това е повече от чудесно. Да попитам сега по едно изречение, време има за вас. Добро утро, много ми е приятно. Вие сте от страна на университет. Да, преподавател съм във Великотърновския университет в катедра скулптура. И това е вашия студент? Да, това е мой студент, с който заедно участвахме в действието в тая местност и създаването на това произведение. Доволен ли сте от крайния резултат? Да, доволен съм, защото в крайна сметка се случи нещо, което не само подпомогна нашата работа като преподаватели и като студенти, които работят, но и че създадохме нещо, което може да бъде в пряк досег с хората, които посещават тая местност, да се радват на изкуството и същевременно да участват в неговото възприемане. Ма как не? Обикновено човек тръгва на пикник с кошница за пикник, вино, чаши, сандвичи, изведнъж библиотека сред гората. Кажете вие като млад човек, доволен ли сте? Искам да изразя голямото си задоволство от крайния резултат и от съвместната работа с туристическото дружество. След всичко, което се случи, искам да подчертая, че това е една колективна работа. Може да прочетете какъв е екипа под ръководството на доцент Георги Минчев. По-важното е, че много други млади хора като вас ще харесат вашата работа. Сега отиваме обаче към още едно събитие. Благодаря ви на вас. Аз бързам към един арт-автомобил. Сега го виждате. Дано да имаме минутка време, защото се случва нещо уникално. Автомобил, който се облича в дрехи.
Това е арт-автомобила на офиса на кандидатурата на Старата столица. До мен е Ива, която отговаря за доброволците. Обличаме арт-автомобил с дрежки. Този арт-автомобил от една седмица се облича така, ще обикали с региона Велико Търново и ще прожектира кино на хората. А вие кажете за доброволците. Ами сами може да видите, това, което се случва в момента е резултат от работата ни с доброволците. Те бяха с нас през целия процес на тази кандидатура и бяха един много важен елемент, благодарение на тяхния ентусиазъм и енергия. И доброволен труд от сърце. Абсолютно. Всичко беше на доброволни начала. Благодарение на този ентусиазъм ние успяхме да осъществим прекрасни инициативи, да създадем атмосфера, да провокираме гражданите. А сега конкретно за автомобила да кажем, че той е и с усилията на вашите колеги творци от Габрово, които подкрепят кандидатурата на Велико Търново от сърце и започна това обличане с дрежка на автомобила на Поляна Лозана Фест миналата седмица, нали така? Да, точно така. Там направихме работилница за плетене, в която се включиха много хора от Габрово, от региона. Ето го резултата, нали така? Да, това е резултата. Имаше хора дори от цяла България, от Разград. Благодаря на всички, че са толкова инициативни, че подкрепят града и тази кауза, защото тя именно е кауза на гражданите. Да, така и аз ви благодаря, че ни изразявате с вашия ентусиазъм. Това е от местността Кселифор. Колеги, ще се видим след малко от едно не по-малко интересно място. Очаквайте ни. Много благодаря на Зорница Илиева. Тя ще се придвижи до хлебната къща на Самоводската чаршия, но това ще стане малко по-късно в предаването. Сега добро утро на Ганчо Карабаджаков, заместник-кмет по култура, туризъм и социални дейности, освен това известен художник. Добро утро. Доброволците, които участват в подготовката и в цялостната кампания на града за кандидатстване за Европейска столица на културата, току-що казаха, че за тях това е кауза. Вие чувствате ли, че за гражданите на Велико Търново е кауза тази кандидатура? Не само за гражданите на Велико Търново. Търново е кауза за всички българи. То е сърцето и душата на българската духовност. Не случайно това е град с 7000 годишна култура, обременен, наситен с история и духовни послания не само към българския народ, а и към цяла Европа. Знаете, още от 13 век Търново е духовно средище. Търновската книжовна и живописна школа, Търновската архитектурна школа. Не случайно младите архитекти от ЕАСА са избрали този град като град вдъхновение, чрез който да правят своите иновативни проекти и визии за бъдещето. Тук наистина има симбиоза между природа, архитектура и духовност. Визирам освен участието на местните творци и на гостуващи артисти, и присъствието на 20 000 студенти в града, което го прави духовен, млад, жизнен и иновативен. Затова нашата кандидатура е насочена не толкова към утвърждаване на тези вече съществуващи исторически, културни ценности, които респективно насочват вниманието на туристите към културно-историческия туризъм, а и това, че Търново е един жив град и нашата идея е да продължим в бъдещето тази жизненост на града чрез много иновативни проекти, един от които е и кандидатурата за културна столица през 2019 година. Нашата апликационна форма вече е предадена в Министерството на културата, както е регламента. Ние сме разписали нашата програма за развитието на етапите и мероприятията и събитията, през които ще мине тази кандидатура. Между впрочем,
нашата визия за културно развитие на града е не само до 2019, до 2025 година разписано. Как да ви питам, толкова много културни събития, които и ние се опитваме да съберем и да представим в тези 2 дни, освен за туристите, как рефлектират върху жителите на града, върху социалния живот? Как културата рефлектира върху социалния живот? За мен е феномен това, че толкова много хора, които не са изкушени от културата в най-общия и смисъл или от изкуствата, са съпричастни и участват директно или индиректно в това. Не случайно тук се провеждат едни от най-големите фестивали Балкан Фолк за автентично народно творчество, Международния фолклорен фестивал, който преди 2 дни свърши. Веднага след това, след ден-два, започва големия знаков фестивал, оперният фестивал, Поглед през вековете, сцена на вековете. Даже маестро Карталов вече е тук и подготвя декорите и репетициите. Това е много голямо международно значимо събитие и аз самия се изненадах от това как с всяко следващо издание на този фестивал все повече гости има този фестивал и най-вече от чужбина. Страшно много чужденци идват от цяла Европа, за да гледат този фестивал. Ще продължим след мъничко. Нека сега да видим едно събитие, свързано с ваши колеги и художници. Става въпрос за арт-групата Допини, които посветиха тазгодишното си издание, също на кандидатурата на Велико Търново. Пленерът, който се провежда в село Габровци, мина под мотото Арт Натюр. Пленерът изкуство природа е ленд-арт събитие, единствено по рода си в България. В инициативата участват изявени творци от страната и техни колеги от Япония, Белгия, Германия, Италия, Израел, Унгария, Америка и Южна Корея. Сред красотата и спокойствието на Габровци, арт-групата твори и дори успя да създаде скулптурен парк в селото. Art Nature. Това е изкуство в природата, като идеята е едно сливане на изкуство и природа. Автора или предварително има проект, или в последствие като види природата, той вече се измисля проекта. Но в случая ние бяхме провокирани от бедствието, което сполетя Габровци. Ти вземаш директно от природата камък, дърво, сухо дърво, клонки, пясък, земя и по някакъв начин може би ги съчетаваш и осъществяваш своя проект. Авторите са категорични. Малкото село Габровци е събудило невероятен творчески заряд и чудесни идеи. Групата заедно успя да обмени опити и идеи, а традиционните за всяка страна детайли и символи чудесно се вписаха в архитектурата на селото. Така Габровци се оказа една прекрасна арт-дестинация, която успя да зареди творците с идеи за бъдещи проекти. Габровци е просто идеално, страхотно място. Моя проект е на входа на селото и представлява една висока кула. Може да се тълкува като един лъч, който идва от отвъдното, а може да бъде видяно и като корени, които са насочени към бъдещето. Но тук се случиха и невероятни срещи, приятелства, вечери, в които се родиха чудесни идеи. Всеки ще си тръгне от тук очарован и много зареден. Моят проект се казва Кошери. Всъщност искам да обърна внимание на това, че изчезват пчелите. Като си мечтая, че евентуално мога да разработя проекта така, че да вградя вътре рамки, така че наистина да се заселят пчели. Значи според мен това е най-подходящото място. За първи път съм в България, а Габровци – невероятно и неочаквано място от света. Много подходящо за изкуство. Прилича на голямо ателие. Изключително удобно. Харесва ми. Харесва ми хората тук. Всичко е страхотно. Моят проект се казва Каягъм. Това е традиционен корейски инструмент от преди 1400 години. Връзката между природата и хората е много силна и това ме мотивира да го правя.
Създадените по време на пленера арт-скулптури инсталации ще участват в сборна изложба във Велико Търново, а после ще се върнат отново в Габровци за радост на десетките туристи и любителите на арт-провокациите. На Велико Търново продължаваме да говорим с Ганчо Карабаджаков, заместник кмет по култура, туризъм и социални дейности. Какъв е потенциала на Велико Търново? Казахте, че имате програма за културни събития години напред. Да. Потенциала на Велико Търново е голям и е продиктуван от това, че тук има приемственост и устойчивост в културното развитие на града. Нашата намеса на тази администрация и на този кмет беше в посока на това да ускорим, да наситим с повече събития и съдържание това намерение за Велико Търново. Като веднага ви казвам, че този задъхан ритъм от културни събития е нещото, което е нашия принос към общия културен вклад на България в рамките на Европейския съюз. Както знаем, постулат в Европейския съюз е многообразието на култури. В този смисъл потенциалът е голям. Ние имаме тук, може би, единствения вече останал в страната музикално-драматичен театър, който има доста сериозен репертуар, работи перфектно. Също така, отношението му с общината са такива, защото ние си помагаме взаимно, тъй както работим, между другото, и с Великотърновския университет и с неговия ректор, професор Лекоступ. Града без университета и университета без града биха били немислими. Ние се допълваме взаимно, участваме в тяхни инициативи. Те в наши помагат ни логистично и с научен потенциал и капацитет, който имат. Освен това, бюджета, който сме разчели за тази кандидатура до 2019 година, е твърде сериозен. Той е почти 60 милиона. Между другото, толкова е и бюджета на общината. Общо за дейности в областта на културата общината дава от своя бюджет около 1 200 хиляди лева на година, което за един неголям град като Велико Търново е доста сериозна сума. Но един от приоритетите на Търново, освен туризма и съпътстващата икономика и дейности, е и културата. Това е и своеобразна културна индустрия. Ние не само разходваме средства, има и реципрочност, има възвръщаемост на тези средства. Културата има възвръщаемост все пак, като инвестиция. Все пак има, да. Въпреки че за култура винаги трябва да се дават пари, защото тя не е от най-печелившите индустрии, но може и да печели. Покрай тези фолклорни фестивали, за които споменах, в цялата страна се правят фолклорни фестивали, но вече споменах оперния фестивал. Сега през август правим един страхотен, вече е традиция с устойчивост. Summerfest Music с класическа музика на Арбанаси в интериора на една от знаковите църкви Архангел Михаил, което е високо професионално и много интелигентно събитие. Хора от цял град, даже тази година, тъй като обема на църквата не е много голям, това е една средновековна църква, тази година ще изнесем и голям екран отвън в двора на църквата, за да могат още повече хора да се насладят на тази симбиоза между
тази средновековна архитектура и интериор и съвременна класическа музика. За симбиозата стана дума и с студентите по архитектура. Това е тяхната тема тук в града. Да. Как ще се промени града, ако стане Европейска столица на културата? Градът ще се промени най-вече в посока на нашите инвестиционни намерения в областта на социалните дейности и културата, в този смисъл, че в бившото старо военно училище, в този район ще бъдат, сега сме на ниво архитектурни предложения и проекти, ще бъдат построени нова библиотека, нов социален център, който разработваме заедно с една френска община в град Байон. Съвместен проект е тъй наречения La Maison des Associations, което е къща на асоциациите. Един дворец, в който всички NGO-та, всички НПО-та и други организации ще могат да провеждат своята дейност срещу символичен наем. Една своеобразна съвременна агора ще стане това място за социални контакти, за интензивни културни събития, в които визирам това, което дадохте репортажа за Допини, такива модерни формации, които правят арт-инсталации и перформанси или в природата, както арт-нечъра, или в градска среда, в които проекти участват даже индиректно и жителите на града, не само като публика. Насочено е и към младите, най-вече организират се страшно много детски, образно казано, конкурси и събития, в които участват децата. Въобще ние нашата идея е да привлечем колкото може повече хора към изкуствата, живите действащи изкуства, за да могат те да се почувстват щастливи. Една от последните концепции на социолозите е тази, че изкуството и културата създават индекса на щастие. Не случайно един от нашите слогани за кандидатурата ние творим щастие. Аз тук ще ви прекъсна, за да можем да видим още две от събитията в Велико Търново. Пожелавам успех, прекрасен слоган, творим щастие, дано да успеете. Да. Благодаря ви много. И аз успех. Сега ще видим едно събитие, което се състоя за първи път и това е първото издание на международния конкурс за вокална и инструментална музика "Звукът на времето". Събитието събра в Старата столица над 140 деца от цял свят. В конкурса се представиха най-добрите млади певци и инструменталисти от България, Германия, Молдова и Словения. Участниците бяха разпределени в 3 възрастови групи. На сцената прозвучаха обичани хитове от цял свят, но и вечните песни на Васил Найденов, Лили Иванова, Маргарита Хранова. Участвам с една българска песен по първи път на Васил Найденов. Конкуренцията е на ниво. И важно е, и като цяло и за нас младите хора. Също е важно да се това, на което правим, да се разпространява по някакъв начин, се развива. България се слави с едни от най-талантливите певци. За щастие ги има много. Атмосферата е като на конкурс. Всички са усмихнати, някои се разпяват, други вече са на сцената и очакват реда си. Всички са талантливи, пеят много сериозни неща от репертуара на големи световни певци. Велико Търново е един прекрасен град. Аз ето сега в момента, в краткото време, в което не съм в залата, пак за 7 път успях да се убедя колко е прекрасен и няма такъв град. Публиката имаше удоволствието да чуе инструментални изпълнения на творби от Шопен, Бетовен, Чайковски. Точно това е идеята да се направи конкурса, да оценим, да дадем възможност на талантливите деца да покажат какво могат, на какво са способни, съответно да дойдат и да разгледат града ни и да подкрепим Велико Търново за кандидатурата за културна столица на Европа. По време на конкурсната програма има филм, посветен на град Велико Търново, който се казва "Прозорец към миналото", който разказва историята на града, по-важните културни забележителности.
Конкурсът завърши с гала-концерт. Със своя талант и ентусиазъм участниците подкрепиха кандидатурата на Велико Търново за Европейска столица на културата. Остава ни време само колкото да се разходим до хлебната къща. Там е Зорница Илиева. Добро утро отново, Зори. Интересно ли е там? Какво ще се случва там? Да, интересно е да ви кажа, че всички и на Самоводската чаршия подкрепят кандидатурата на старата столица за европейска столица. Това е хлебната къща, тя е част от световната верига хлебни къщи, вече Велико Търново има такава и тя е на това емблематично за жителите място, обичано от туристите от цял свят, Самоводската чаршия. Ще влезем, за да ви я покажем и да ви запозная с Йоана и Кремена меси хляб. Да не й пречим, предполагаме така да застанем с теб да разговаряме, не да я гледаме как меси хляб. Добро утро на вас! Вие управлявате тази хлебна къща. Кажете колко събития се случиха, защото, както зрителите знаят, хлебните къщи по света не са само фурни за хляб, а са фурни за изкуство, за идеи, за връщане към идеята за бавността, за културата, за вкусния хляб, създаден от ръцете на способните, талантливи жени, които обичат и събират хората на масата. Нали така? Точно така. Колко събития направихте тук? Значи къщата съществува в Велико Търново от март месец, края на март месец. Беше създадена с помощта на община Велико Търново. Самата къща е част от мрежата хлебни къщи, която е създадена от доктор Надежда Савова, която е културен антрополог. И от Габрово. И е страхотна. Кажете тук колко събития направихте. Значи ние се стараем всеки петък да имаме събитие, в което каним общността да се включи и да си забавляваме заедно месейки хляб. Сега да обърнем внимание на жената, която прави хляба. Ще стане ли питка? За първи път ли правите? Да не е за камерите само? Не е за първи път. Питка определено ще стане. Предполагам и доста вкусна. Аз си оставям телефона, искам и аз да бутна тестото. Никога през живота си не съм в 9 часа сутринта месила хляб. И усещането е невероятно. Кажете наистина тази идея, че хляба трябва да му се даде време, да се бутне, да се обикне, да се изчака във фурната, а докато се чака във фурната, ето нацапах се и ръцете, хората могат да пеят песни, да разгледат изложба, да сътворят нещо, нали така? Да, ние винаги сме приветствали различни творци, без значение дали е ново, модерно изкуство или по-традиционно. Всички са добре дошли при нас. Ние искаме да бъдем, нашата идея на тази хлебна къща е да бъдем точка на единство, която да дарява радост, да обединява хората, да се свързват. Задължително да кажем за едно голямо събитие, което предстои да се случи в началото на есента. Кажете. Да, тази година, тъй като Велико Търново е кандидат за столица на културата, ще бъдем домакин на едно голямо събитие, което ще представлява световна среща на културните центрове по целия свят, което ще се състои септември месец между датите 24 и 28 септември. В него ще бъдат поканени над 50 страни от 5 континента. Това ще бъде един вид културен обмен между тези различни мрежи с цел да се глобализира различни проекти. Да, разбрах ви, с няколко инициативи Велико Търново кандидатства за европейска столица, но излизайки от рамките на Европа и говорейки за култура по целия свят. Нека да завършим обаче с хляба. Когато се случват тук културните неща, похапвате ли винаги пресен хляб, направен от вас? Аромата е невероятен, така че просто изкушава и хората, които са на диета, бих казала. Кога ще стане тази питка готова? Ще ни трябва малко време, около половин час поне ще е необходимо. За хубавите неща и се иска и време. Така да завършим включването, което означава, Шани, че екипа може да си спие кафето сега след предаването и след около половин час да дойдем да хапнем вкусен хляб. Това е от нас. Много благодаря, Зорница, за поканата. Представихме ви много събития от Велико Търново. Следващата седмица денят започва с култура, ще гостува във Варна, но утре се завръщаме в София. Пожелавам ви хубав и усмихнат ден.